Време е за актуалните новини от света на високите технологии. Тази сутрин ще ни ги представи Бойчо Попов, главен редактор на сайта Investor.bg. Здравей, Бойо! Здравей, Христо! Много интересна информация. Apple и Hyundai водят преговори за производство на автономна кола. Какво се знае до момента? Да, наистина е доста любопитна заради поведението, PR поведението на корейския автомобилен производител. В крайна сметка Hyundai Motor отстъпи от свое изявление, потвърждаващо първоначално, че води преговори с американския технологичен производител Apple за разработването на самоуправляващ се автомобил. Съобщение, което първоначално генерира сериозен скок на пазарната капитализация на корейския автомобилен производител в петък, скок в размер на 9 милиарда долара, след като заяви, че е получил искания за потенциално сътрудничество от редица компании. Малко по-късно, преразглеждайки своето изявление за втори път за броени часове, Hyundai заяви, че с него са се свързали потенциални партньори за разработването на автономни електрически превозни средства, премахвайки всякакви препратки към Apple. Акциите на Hyundai поскъпнаха с 25%, след като местните корейски медии първоначално писаха за подобен интерес от страна на компанията на Тим Кук и продължаваха да се търгуват близо до тези нива, дори след като декларацията, потвърждаваща дискусиите, беше редактирана. Първоначално, изрично споменавайки Apple, Hyundai рискува да разгневи технологичната корпорация, която е известна със своята потайност, поне що се отнася до бъдещите нови продукти и партньорства. И тъй като дейността по разработката е все още и на ранен етап, на Apple ще и отнеме половин десетилетия, за да пусне автономно електрическо превозно средство. Съобщиха пък малко по-рано пред Bloomberg News хора, които са запознати с усилията. Това предполага, че всъщност компанията не бърза с избора на своите потенциални партньорства в автомобилната индустрия. Поскъпването на акциите на Hyundai в Сеул в рамките на деня беше всъщност най-голямото от 1988 година насам. Подразделение на кабелната телевизия на Korea Economic Daily първо съобщи за дискусиите с Apple, като заяви, че Hyundai е завършила вътрешно фирмените преговори, а в момента очаква одобрение от председателя на борда на директорите. След материала, както казах, Hyundai първоначално публикува изявление, в което се казва, че един от различните автомобилни производители, с които Apple е била в ранен контакт. След това корейската компания преработи това изявление по-малко от 30 минути по-късно, премахвайки препратката към други производители на автомобили, а няколко часа след това пък въобще беше премахнато и името на Apple, като в последната актуализация това име въобще не се споменава. Цитирам накратко какво се казва. Получихме запитвания за потенциално сътрудничество от различни компании по отношение на разработването на автономни автомобили. Не са взети окончателни решения, тъй като дискусиите са на ранен етап. Подобен автомобил на Apple би се конкурирал с електрическите превозни средства, например на Tesla, но и на предложенията на компании като Lucid Motors и известни производители, вече етаблирани производители, като например Daimler или Volkswagen. Създаването на завод на автомобили, за автомобили обаче може да струва милиарди долари и да отнеме години. Вероятно това е причината, поради която Apple разговаря с потенциални производствени партньори. Hyundai пък би бил за Apple партньор, който вече ускори усилията си към нови технологии, като електрически автономни или летящи автомобили, включително и чрез създаването на съвместно предприятие за автономно управление на стойност 4 милиарда долара. Предприятието в сътрудничество с Aptiv се очаква да има готова за производство платформа за шофиране, достъпна за доставчиците на роботаксита, оператори на флотилии или пък производители през следващата година. През тази година пък корейската компания ще представи своя първи електрически автомобил, изграден на специалната платформа. Става дума за IONIQ 5. Hyundai заедно с своя партньор Kia планира да представи 22 нови електрически модела и да продаде до 1 милион бройки до 2025 година. Наистина амбициозни планове. Благодаря ти за тази информация, Бойо, главният редактор на Investor.bg Бойчо Попов с новините от света на високите технологии.